клипче за предпазителите, дето пазят, разбира се, до някаква степен самия лагер за боклук и така нататък. И диск, и накладки, и щурти. Ево данката, благодарение на него, Дани Белков. Тези ламаринки вече са факт. Монтирани са. Тук малко съм ги цикнал с като тип ще греем един спрей, защото ръждички-мъждички, да си го оправим, да си го нагласкаме, да стане хубаво. Имаме завършени шенкели, 2 броя, като и другата ламарина, монтирана, направена. Да ви кажем честно, за този модел вече почва трудно да се намират части. Не знам който притежава такъв автомобил как се оправя. Само искам да кажа, че за тази кола при разглобяването частите на нея все още бяха оригинални. Колата 92 година. Частите, тампоните пише Audi, Volkswagen, нали знаете емблемките как и такова там. И така, банда, ето ги, после по-късно ще кача клипче на апаратите, пребоядисани, детайлно, в черно и лилаво, да видите и да дадете мнение в коментари.